Всеки майстор трябва да е супер добър в сметките, за да може да има успешен бизнес. Точно за това сега съм ви приготвил една задача за майстори професионалисти. Трима майстори решават петък вечер след обекта да отидат на кръчма и си поръчат по една ракия. Келнерът им взима 30 лева за сметката на тримата, но впоследствие осъзнава, че е допуснал грешка и е трябвало да им вземе 25 лева. Той решава да им върне 5 лева и да им се извини за това, че е направил грешка, но разбира, че не може да раздели 5 лева на тримата по-равно. Точно за това той решава на всеки от тях да върне по 1 лев и, извинявайки им се, да запази 2 лева за себе си. И какво се получава? 10 минус 1 е равно на 9. Значи имаме 3 по 9 е равно на 27. Плюс 2 лева за келнера е равно на 29. И какво се е случило и къде отива този 1 лев, оставам на вас да напишете в коментарите. Следвайте ни за още интересни видеа за майстори.